Може ли да ми дадеш малко информация за шините за бруксизъм? Така, това е нещо, което мисля, че сме го дискутирали в някои от предишните видеа, но по-конкретно в това видео, това, което мога да кажа е, че преди да говорим за шини за бруксизъм, трябва да сме наясно какво е бруксизма. Много често в интернет се споделят текстове, абзаци, които са написани еднотипно и просто се копи-пействат. Това, което мога да кажа като специалист в тая посока е, че бруксизма не трябва да го разглеждате като заболяване. Бруксизмът е следствие на много психологически и физиологични процеси, които генерално ние не искаме да лекуваме. Това, което искаме да създадем с нашите дентални лечения е среда, в която бруксизмът да може да се случва максимално биологично, като натоварването на зъбите, които се случва по време на този бруксизъм, трябва да е максимално балансирано. Какво имам предвид? Че в повечето случаи, когато пациента няма добра захапка или има изкривени зъби, определени зъби се натоварват повече отколкото други и всъщност това може да генерира рецесии, да генерира изтривания, да генерира шиечни дефекти и разместване на зъби. Нашата работа като дентални специалисти е не да сложиме бариера между зъбите, защото това правят повечето шини за бруксизъм. Те са меки, носят се нощно време и в тая посока се разбират като една бариера, в която зъбите не се изтриват. Обаче ситуацията не е точно такава. И всъщност, когато сложиме нещо меко между зъбите, мускулите реагират като, например, че там има храна или че има някакво препятствие и почват да помпат повече върху тази мека шина. И е съвсем нормално сутрин, като се събудите с една такава мека шина, всъщност вашите мускули да са изтръпнали, лицето да ви е по-болезнено и да не сте си отпочинали. Нещо много важно е, че до голяма степен има едно такова грешно понятие, че бруксизма се случва нощно време и затова шините се носят нощно време. Мога да кажа и всъщност да ви дам един опит да си направите. През деня, като ви е натоварено, като имате някаква по-тежка психологическа ситуация, самоанализирайте се и вижте, че до голяма степен вие стискате със зъби дори през деня. И поради тая причина, на база на моя опит, на база на всичките проучвания, които съм участвал и съм чел, може да твърдим, че както нощен, така и дневен бруксизъм също има. И поради тази причина, шините, които ние даваме на пациентите, по мое мнение, не трябва да бъдат меки, не трябва да бъдат разбирани като бариера между зъбите и не трябва да се носят само нощно време.